Здравейте! Сега ще направя метроритмичен анализ на песента за свирили са двойне. Песента е позната, доста популярна е на Борис Машалов от Средна Северна България в размер 2 четвърти. Сега ще пусна пример на песента, като искам да насоча вниманието на отсвира, инструменталната част, която е преди всеки един от куплетите, или така наречената интродукция. Така. В нотиран вариант, това, което виждате като нотен текст, сега ще пусна да го чуете и същевременно да видите в нотен изказ как представлява, как изглежда това нещо. Има една особена група, която е изписана като дробна черта и цифра 3. Това означава, че групата от тези две нотички са в взаимоотношение триолкова група, както ето в този пример, в този такт. Трите осминки, всяка една от тях е по-кратка от обикновената осминка. Или за едно време, когато би трябвало да се изпълнят две осмини, за едно време изпълняваме три. Това е функцията на триолковата група. Пулсацията върви в този ритъм, като ритмиката дали са три осмини или четвъртина и осмина, върви в това деление на триолкова група. Това се нарича особено деление на нотните стойности и се използва в много от инструменталните, специално съпроводи и мелодии. В северняшката област те са в по-бързо темпо, с малко по-бедна орнаментика, докато в тракийска, в родопска са в по-бавно темпо и там вече са по-богато орнаментирани. Сега ще премина върху ритмиката на песента. Метрума е 2 четвърти. А ритмиката, която виждате, това са нотните трайности, които са на самата мелодия на песента. Осмини, четвъртини и това са основните трайности, които включват ритмиката на песента. Срещу всяка от тези трайности отговаря една сричка. Много рядко се вижда на места, където на един тон или на една от нотите, които са изписани, трябва да има повече от една сричка, което означава, че песента е симетрична. Трайностите на нотите спрямо сричките. За разлика от някои по-сложни тракийски песни, които има и орнаментика, тогава вече говорим за съвсем друго нещо. При северняшките песни това е нещо обичайно срещано. Срещу всеки един от тоновете, които трябва да се изпеят, да отговаря сричка. Задачата, която ще дам за домашно и която ще бъде валидна до следващата седмица, 18 декември, последния ден, нотите на песента, не на интродукцията, нотният текст на песента, да се запише коя нота е подред
коя е нотата и каква е трайността. Например, ла осмина, си осмина. В помощ за това нещо като изпълнение предоставям снимка на нотите, които са в рамките на петолинието, и от тях може да се използва нещо като пищов във вашия случай. Да видите кои са наименуванията на песните, които са изписани на нотите, които са изписани, с които е изписана песента. Трайностите предполагам, че вече ги знаете като разновидности. Цяла нота, половина нота, четвъртина, осмина, шестнайстина. Мисля, че не е нужно да ги давам като изображение, за да се допълва в мелодията на песента. Казах им основно осмини и четвъртини. Целта е да откривате тези ноти, като я видите, да знаете, че това е ла, това е си и да можете да го изговорите. Защо? Защото ако погледнем професионално на нещата, трябва да може да се изпее същата тази мелодия, обаче с нотен текст. Може да е в много по-бавно темпо, но трябва да може да се борави с нотния текст като изговаряне и като изпяване. Казах, срока за това нещо като изпълнение е 18-ти петък, другата седмица. Изпраща ми се на мене като или като записано на тетрадка, или като аудио изговаряне от съответния ученик. Това го признавам за свършена работа. Това беше от мен. Благодаря за вниманието.